че ли накрая можехте да се поздравите и с точка от двубоя с Левски Лом срещу лидера все пак. Как видяхте двубоя? Ами първо да поздравя отбора на домакините. Ясно е, че те са най-добрият отбор в групата. И така и почнаха с преса. Ние не можахме така да се ориентираме в началото на матча. Допуснахме много индивидуални технически грешки. Не бяхме така, може би малко бяхме по, така с по-голям респект към отбора на домакините. И резонно те повелоха 2 на 0. Хубаво е, че направихме съответната реакция и второто по време стояхме значително по-добре. Изтървахме 3-4 чисти положения, намарихме в края на матча, но реално нали, отбора на домакините нали, няма да си криве душата, че така е по-добър отбор от нашия и нали, чистим пак победата. На какво давате? Може би имаше някаква нервност, припряност в играта на вашите момчета? Ами, нервност не толкова, колкото без, прибързваха с действия. Без така необходимото самочувствие играхме, особено нали, в средата на терена, не можахме да задържим топката. Обяснявам си го нали, с оглед на факта, че за първи път играем в този състав. Имахме трима наказани футболисти, които са особено двама от тях са в центъра на терена и оттам мъничките не можаха така първото по време да играят по-спокойно, но съм доволен от пакотяното представяне в второто полувреме, когато се поуспокоиха и играта тръгна и също така ги поздравявам за добрата игра днеска, нашия отбор. Изиграхте един хубав първи полусезон през пролета, що успете ли да задържите нивото? Все пак бяхте на една точка от втората позиция. Ами, нашата цел първо е да лятото, когато влязохме в групата, беше в началото да се утвърди отбора в нея. Хубаво е, че още първия полузон успяхме да го направим. Сега втория полузон всичко е, всяка една победа е бонус за нас, за младия ни отбор. Така че нереалистични цели не можем да си ги поставим. Играем спокойно, освободено, със самочувствие и пак казвам, всяка победа е добре дошла за нас. Това ли е основната идея, така да го кажем, на отбора да обигравате младите момчета? Да, естествено, дори на полусезона изобщо не е стояла дилемата пред нас дали да привличаме нови футболисти. Мисля, че тези момчета, младите, заслужават шанс. Постепенно ги интегрираме в отбора. Вече 3-4 от тях са постоянно титуляри. Надявам се и другите момчета, като и Алекс Божаранов днеска игра и направи добра подготовка. Днеска второто по време така добре се представи. Надявам се и той така да се представи на ниво и в крайна сметка в това спокойствие, което е в момента в нашия отбор. Казвам спокойствие от гледна точка на това, че нали, нямаме поставени такива цели, е да растат. Това е най-важното.